Около 900 официални лица ще се съберат в Народния театър Иван Вазов тази вечер от 19 часа и 30 минути. Кратки слова ще произнесат тримата първи на Европейския съюз, както и българския президент Румен Радев и премиерът Бойко Борисов. Културната програма ще бъде около час с участието на детския хор на Българското национално радио, ансамбъл Йоан Кокозел, Ева Квартет, Стоян Янкулов Стунджи и танцьори от ансамблите Чинари и Българе. Заради откриването на Европредседателството, централната градска част на София е под блокада. От снощи е забранено паркирането по улиците Георги Бенковски, Славянска беседа и Иван Вазов, които са в района на театъра, както и преминаването на автомобили по тях. Ограничения за преминаване на автомобили и хора ще има и в периметъра около Националния дворец на културата, където на 12 януари ще заседава колежът на еврокомисарите начело с Жан-Клод Юнкер. Паркингите от към вход А3, който е основен за делегациите, и от към улица Шандор Петюфи са затворени за граждани. През миналата седмица полицейски екипи проведоха учебни тренировки, за да няма неприятни изненади. Поради съображения за сигурност, маршрутите на официалните гости няма да се оповестяват предварително.